Америка през 60-те години. Страна на свобода, хипита и протести. Но докато всички се бореха за мир и любов, аз вървях по своя път. Наблюдавах ги, изучавах ги. Те се смееха, танцуваха, влюбваха се. А аз планирах. Аз не исках внимание. Исках контрол. И започнах да го вземам. Първият ми ход беше на 20 декември 1968 година, край Бениша, Калифорния. Дейвид Фарадей и Бети Лу Дженсън. Млади, невинни, влюбени. Паркирали са на тихо място, мислейки си, че са сами. Но аз съм там. Те не ме очакваха. Един изстрел. После още. Мълчание. Само аз и нощта. Това беше началото. И никой не знаеше кой съм. Но аз исках да знаят. Исках страхът да се разпространи. Така че се върнах. 4 юли 1969 година. Валео. Нови цели. Дарлин Ферин и Майкъл Мажо. Те също мислеха, че са сами. Приближих се до тях, представих се за полицай. След това изстрелите. Дарлин умря. Майкъл оцеля. Това беше добре. Щеше да говори. Щеше да разкаже. Аз го исках. Няколко дни по-късно телефонирах на полицията. Казах им, че аз съм убиецът. Посочих им точно къде да намерят труповете. И тогава започнах да пиша. Изпратих писма до вестниците. Всяко от тях подписах с символ, кръг и кръст. Включих криптограми. Исках те да се мъчат, да четат, да гадаят. Нарекох себе си Зодиак. И всички запомниха това име. Но не спрях. 27 септември 1969 година. Езерото Бериеса. Брайан Хартнел и Сесилия Шепард. Пикник, романтика, спокойствие. Облякох черна качулка с моя символ. Представих се за беглец от затвора. Вързах ги. После извадих ножа. Ръцете ми не трепереха. Сесилия умря. Брайан оцеля. Не ме интересуваше. Оставих знак на колата им. Своето подписано изкуство. 10 октомври. Сан-Франциско. Повиках такси. Пол Стайн, таксиметров шофьор. Седнах отзад. Направих го бързо. Един изстрел в главата. Взех част от ризата му. Успях да се измъкна, въпреки че децата от прозореца ни гледаха. Дадоха описание. Полицията сгреши. Търсеха чернокож. А аз не съм. Минах покрай полицейска кола. Никой не ме спря. Изпратих ново писмо. С парче от ризата на Пол Стайн вътре. Да знаят, че казвам истината. Да се страхуват. Заплаших училищни автобуси. Казах, че ще стрелям по деца. Дали щях да го направя? Важното беше да вярват, че мога. С времето писмата ми станаха по-редки. Гледах как медиите се въртят около мен. Те се чудеха кой съм, къде съм, как мисля. Започнаха да се появяват подражатели. Те не бяха аз. Аз бях оригиналът. Аз създадох страха. Заподозрени се появиха. Артър Ли, Алън и други. Те бяха удобни фигури. Хората искаха да вярват, че чудовището има лице, но аз бях сянка. Бях навсякъде и никъде. Те не можеха да ме хванат. 2020 година. Разшифроваха една от криптограмите ми. Но и това не им помогна. Не им дадох име. Не им дадох отговор. Аз съм Зодиак. И моят подпис остана върху всеки от онези случаи. Днес хората още говорят за мен. Филми, книги, подкасти. Те се опитват да разберат. Но няма как. Аз не съм просто убиец. Аз съм идея. Аз съм страх. Аз съм това, което се крие в сенките, когато мислиш, че си в безопасност. Не искам да ме забравят. И няма да го направят. Докато има мистерия, докато има тъмнина, докато има някой, който слуша, аз ще бъда там. Аз съм Зодиак. И още съм тук.